Добър ден, господин Христов. Обръщаме се към вас от най-новия вестник на Република България, който се казва "Крави в предменструален цикъл чакат финала на фермата". Направихме този вестник специално за вас, господин Христов, за да може, докато си карате към Боровец, да отговорите на няколко въпроса, които касаят утрешния финал на предаването "Фермата". Сега, първият въпрос, уважаеми господин Христов, е следния. Смятате ли да забиете още 600 000 пирона, на вашата... Защото просто много пирони забихте, господин Христов, във вашето предаване. Добър ден, благодаря ви за удачния въпрос. Да, наистина, забихме много пирони тази година и за съжаление казвам на нашите зрители, че в утрешния финал, който започва абсолютно на живо, 20 часа по BTV, и където вие, уважаеми зрители, ще бъдете най-важните, защото ще трябва да гласувате за вашия любимец, да се върна на мисълта си. Със съжаление казвам, че утре ние пирони няма да забиваме. Не, че не искахме. Искахме да забиваме пирони, но просто няма по магазините останали, тъй като Силвия ги заби всичките и просто вече няма производство. Чакаме, разбира се, един ферибот с 25 милиарда пирона, които смятаме обаче, тъй като ще се забавят много, да запишем, да забием в третия сезон на "Фермата". Сега ми съобщават, че тъй като 25 милиарда пирона тежат, този ферибот току-що е потънал. Мир на праха на всички моряци, които изпратихме там, и явно и в третия сезон на "Фермата" няма да забиваме пирони, но това е положението. Ще очаквам следващите ви въпроси на вашето прекрасно издателство и на вашия прекрасен вестник малко по-късно.